Добра среща, скъпи приятели! Ястията с ориз са любими по цялото земно кълбо. И в нашата си кухня имаме стотици рецепти за вкусни гозбици, както постни, така и местни. Когато са с месе, като че ли са по-обичани. И затова искам да ви покажа класиката – свинско с ориз. Аз ще ви покажа варианта, който аз правя у дома и ще ви кажа как го правят по принцип, по технология, която се учи в кулинарното училище. Първо трябва да изберем месото. В повечето книги пише да изберем плешка или бут. Често някой дори съветва да се използва шоу. Аз не съм съгласен. Защо? Аз смятам, че това ястие трябва да е със сочно месо, шарено, за да може да се топи в устата, като си го хапваме. Шоу е сухо месо. То е за други работи. За кебаб, гулаш. Да не ги изрежда. Сега се фокусираме върху свинското с ориз. Следователно, открих, че със свински врат става най-вкусното свинско с ориз. Режем го на парчета. По технология, във всяка порция трябва да има парче месо и ориз. Аз обаче не съм съгласен с този вариант, защото смятам, че китайците са едни практични хора и можем да нарежем месото на хапки и така хем по-бързо ще се задушат, хем по-лесно се консумира. Иначе трябва с нож и вилица да си режеш месо, да ядеш ориз. Сега ще ви покажа какво имам предвид. Когато режем месо, първо се убедете, че го режете напречно на мускулните влакна. Ето така. И след това, ако желаете да спазвате класическата технология, срязвате месото на порционни парчета. По около 100-150 грама. Не е нужно в домашната кухня да мерим, но горе-долу трябва да са с еднаква големина. Защо? За да се задушат по едно и също време. Ако сложим това цялото парче да се задушава заедно с тези, това ще остане сурово, останалите ще бъдат, може дори да се каже, преварени. Така че по технология ще запазя едно парче, за да видите как се е правило от години насам и по моя начин. По моят начин всяко парче режа на хапки. Ей, такива. Хапваш си парче месо, ядеш ориз. Хапваш парче месо, ядеш ориз. Но колко месо да сложим? Колкото искате. Това обаче не е отговор. Слагате обикновено между 150 и 200 грама месо. Следователно и тази едричка пържола отново ще я срежа по същия начин на хапки. Така, за 4 порции ориз с свинско месо режете около 600 грама свинско месо. Хубаво е да го осолите и да го поръсите с пипер. Ето така внимателно обърквам късчетата месо. Препоръчвам ви да ги оставите поне за 10-15 минути. Най-добре, ако можете от предната вечер да оставите месото. Това е правило при всички готвени ястия. Месото да се остави да отлежи с подправките, защото става по-крехко. Сега трябва да наситня кромит лук. В оригиналната рецепта се използва само кромит лук, подправки, ориз и месо. Аз обаче в моя домашен вариант обогатявам ястието с морков, защото става по-благо, по-пъстро и мисля по-вкусно. А сега ще стопля олио и на висока температура слагам първо свинското месо. Ще изчакам известно време да побелее и тогава поръсвам с лука и морковите. Сега, след като сложих всички продукти, слагам капак. Намалявам котлона на средната степен, започва отделянето на месен сок. Това е процеса на задушаване. Той гарантира крехко и сочно месо. В началото температурата на олиото е много висока, за да се зачервят късчетата месо. Поръсих с лука и морковите, разбърках и чакаме. Тук имам още едно допълнение, което съм научил от чуждата кухня, когато готвя ориз. Най-добрият вариант е да го сложим в студена вода. Няколко пъти трябва да се смени водата, хубаво трябва да отмием нишестето от ориза и след това го оставям да набъбне. Това е популярният източен формат на правене на ориз, техника,
най-често използвана при готвенето на пилав в турската и в ориенталската кухни. Сега ще отседя млечната вода и още веднъж ще изплакна ориза. Това е последователността. Нарязваме месото, подправяме, запържваме, слагаме зеленчуците, задушаваме. Ориза оставяме го поне за 20-30 минути и 1 час да престои, няма проблем. По този начин, после не заливаме с класическото 3 към 1, т.е. 3 части вода, 1 част ориз, а с 2 към 1, 2 части вода и 1 ориз. Искам сега да ви покажа в тигана какво се случва. Ври и кипи. Виждате колко много месен сок се е образувал. Ето това показва, че процесът върви правилно. Сега е добре да посоля и да сложа ароматните подправки. Следва черен пипер на зърна и дафинов лист. Дафинов лист, много спорна подправка. Мнозина се гневят, когато видят тази съставка в много ястия. И вие не се притеснявайте, ако не ви харесва дафиновия лист, пипера, моркова, лука. Можете да не спазвате това, което аз показвам. Продължавам на бавен огън да задушавам месото, докато умекне напълно. Ако случайно изври течността, е хубаво да долеете малко водичка, но внимавате, за да контролираме точно толкова количество, колкото трябва да имаме, за да стане ориза готов. Ето, обърнете внимание, ориза как изглежда. Почти изпълни купата, в която бях сложил водичката. Това е вече ориз, който наистина няма да се разпадне, ще остане с цели зърна и нещо наистина много оригинално, когато готвите този тип яденета. Дали ще е с агнешко, дали ще е с пиле, ползвайте тази техника, със сигурност ще ви хареса. Кухнята се развива непрекъснато и аз към традиционните рецепти добавям нови похвати, които съм видял тук оттам. Отсеждам ориза и искам да ви покажа какво се случва в тигана при свинското месо. Ето така изглежда месото, когато казваме, че остава на мазнина. Аз в случая не налях никаква водичка, то е готово, много крехко. Затова обичам по този начин да готвя свинско с ориз, с месо на хапки, тъй като се сготвят по-бързо и определено смятам, че са по-крехки. Ей сега трябва да сложа ориза и да го объркам. Тук не е нужно ориза да го пържа, докато стане стъклен, както когато правя пълнени чушки или сърми. Достатъчно е само да го объркам и да го прехвърля в тавичката, където трябва да добавим и течността, за да го сготвя. Сега можете да налеете водичка, но много по-вкусно, когато се използва зеленчуков, телешки, та дори пилешки бульон. Аз имам бульон, нищо не ми пречи да си взема телешки кости и да си сваря с зеленчуци необходимото количество, после го съхранявам в фризера. Сега, казах вече, количеството на течността е 2 части към ориза. Сипвам го както си му реда в тигана, в който задушавах продуктите, за да вземем целият вкус, който е останал в него. Или едно купче, ако използвате от готовите бульончета и решите да готвите с тях. Ей така, сега изсипвам върху ориза. Внимателно разбърквам, така че зранцата ориз да са в бульона, а не по повърхността на късчетата месо. Уха е чудесно, затова внимавайте, когато солите. Ако ще ползвате бульон, знаете, че той е солен, затова в началото слагате съвсем малко сол, за да не пресолим яденето. А сега към фурната. Хубаво е ориза да се пече на по-ниска температура, което означава 170 градуса. Ако ползвате конвекцията, тогава даже намалете на 160 градуса. Оризът не обича бурното кипене и варене. На него му е достатъчно дори парата на водата, за да се свари или да се изпече. Видяхте стъпките? Време е да изпечем яденето. Ще ми отнеме около 25 до 30 минути, за да стане готово на ниска температура. Всяка фурна пече по различен начин, така че времето, което ви посочвам е относително. Важното е ето така ясето да остане сухо по повърхността. Като го разбъркаме, ще видим, че все още има малко бульон останал. И да видим сега как изглежда. Вземам си с шпатулата една по-голяма порцийка и пренасям в чинията за сервиране.
А сега вижте зранцата как изглеждат. Цели. Месото е запечено. Аромата е повече от подходящ. Какво значи подходящ? Божествен. Божествен е. Това е. Първо ще опитам ориза. Точно както трябва да е. Зърната нито са гумени, нито са преварени. А месото също трябва да го опитам дали е крехко. Трябва да е като масло. Прекрасно! Скъпи приятели, това е само един от хилядите начини, по които можете да сготвите месо с ориз. Без значение дали ще е свинско, телешко, агнешко. Важното е да спазвате технологията. Има хора, които първо ще сварят месото, ще запържат ориза, ще го смесят. Някои направо пекат месото във фурната, после слагат ориза. Наистина много са начините. В това предаване, епизод, клип за нашия YouTube канал, аз искам да ви покажа тази рецепта, която в нашия дом е любима и ми е донесла винаги само. Пращам ви на вас целувки и ви чакам отново в нашия канал в YouTube. Кухнята на Звезде. И ако искате да не изпускате нито една кулинарна новост и старост и традиционни рецепти, subscribe. Запишете се. Довиждане!